Тази вечер в предаването «Очаквайте» рокада в европейската политика с българско участие. Кой е професор Бранимир Китов? Известен в началото на прехода като психиатъра на богатите, професор Бранимир Китов влиза изненадващо за мнозина в българската политика. Въпреки двата корупционни скандала, свързани с неговото име, популярността му расте главоломно и го извежда до една от водещите позиции в партията на европейските либерал-консерватори в Брюксел. Не са малко онези, които в неочаквания успех на професор Китов съзират нежното влияние на неговата съпруга Йоана Василева Китова. Дъщеря на трагично загинали дипломати от кариерата, някога популярната певица и манекенка Йоана Василева е принудена да постъпи в клиниката на професор Китов след серия от нервни изтривове и опит за самоубийство. Внезапно разразилите се чувства между лекар и пациент се превръщат в съвременна приказка за красавицата из вяра, която дава своите плодове и в политически аспект. Дали това обаче ще е достатъчно за професор Бранимир Китов, за да оглави европейските либерал-консерватори? Предстои да разберем. Окончателното решение сега зависи единствено от бившия италиански премиер и настоящ лидер на партията Лоренцо Канелони, който се очаква да обяви своя наследник до броени дни. Madonna, che figa! Трябва да запомниш всичко, което ти кажа, защото е много важно. Взимаш каналона от летището, бив салона и директно го караш вкъщи. Без да се убивате никъде, без журналисти. Искам да си много. Всичко наред ли е? Мишленце? Да. Как си? Добре. За това сме говорили на сеансите. Ти си млада, уверена,
И много красива жена, която трябва да загърби миналото. Нали така? Кажи ми, кой ги уби? Кой ги мразеше толкова, че да стреля в тях се? Да. И след това да ги запали. Генерал Василев беше сложна личност. Аз много съжалявам, че не можах да се запозная с него лично. Но да, той и майка ти не заслужаваха такава съдба. Татко беше обикновен дипломат. Точно така, мишленце. Беше най-грижовният мъж. Папата лично управлява онзи гнусен слух, че баща ти участвал в организирането на атентата. Така че той е чист. Но сега трябва да се концентрираме върху това, за което сме дошли. Защото татко има нужда от своето смело мишленце. Кое е мишленцето? Аз. А кой е татко? Ти. А татко обича ли мишленцето? И затова, за награда, татко ще даде не едно, а две от тези хапченца. И какво ще стане? Мишленцето ще е много щастлив. Точно така. Защото татко обича безкрайно много своето мишленце. Но първо татко ще оправи багажа. Защото трябва да е подредено и чистичко. Нали така? А мишленцето ще излезе навън да се поразтъпче малко. Хайде. Здравейте, госпожо Китова. Стига де. Как госпожо? Йоанна. Йо. Ми да. Фото йо. От кога не съм те виждала? 5 години, а? 3 години, 142 дни. Приблизително. Как си? Добре. Не можах да повярвам, когато Бранимир ми каза, че те наел да се грижи за къщата. Къде живееш сега? До гората, бившата сграда на УБО. Където беше охраната, нали? Помниш ли? Как се криехме в стаята с боеприпасите? Да. И ти ми обясняваше, че ще станеш художник. Помниш ли? И аз ще бъда твоята муза. Муза? И единствен модел, като моделяни и Жана. И какво се случи? Какво да се случва тук? Никога нищо не се случва. С никого. Откакто вече не идвате тук, така да е ти не идваш тук, аз престанах да рисувам. Стигаме и да се грижи за нашата къща. Вашата, искам да кажа вашата къща. Важното е, че си здрав. Не съм съвсем здрав, не довиждам средното око. Имам нужда от операция, менискуса ме боли. Доктора каза, че е скъсан, трябва консервативно лечение. Освен това папиломи излизат, имам голям кокоши трън. Ох, това е много красиво. Не го пипай. Не трябва да се пипа с голи ръце. Може да предизвика обрив. Не знаех. Да. Ами аз ще ходя. Да. Къде? Да,
Бранимир, не ти ли каза, че чакаме гости? Кой? Бранимир? А, професор Китов, да, Да. каза. Ами добре. Ами добре, Айде. До после. до после. Чао. Чао. Моя малка прекрасна Йо. Не ме интересува, че ще вали. Искам и министъра, и инвеститорите на срещата, както се бяхме разбрани. Казах ти, че утре не мога. Чакай малко. На кого му трябва трети лифт? На мен или на курорта? Това е работа на еколозите, да протестира. Вашата работа е да внесете закона. Виж, в момента съм зает, така че ще затварям. Ще се срещнем, както се бяхме разбрали, с министъра и с инвеститорите. Йоанна, къде беше? Навън, Мишленце. Както ми каза. Каналон идва след час и 47 минути. Пък още нищо не е подготвено. Всичко наред ли е? Вече си имаме втори психиатър вкъщи. Това не е много добре. Тази вечер се налага да пътувам. Сам. Шегуваш ли се? Не. Две години не ми позволяваше да излизам от вкъщи. И сега ме оставаш непознат. Цяла вечер. Каналон не е непознат. Той е наш приятел. А психозата и паникатаките ми? Спомниш ли първият път, когато дойдох в кабинета ти, каква бях? Това ли искаш? Как може да има нещо по-важно от срещата ти с Канелони? Нали от това зависеше бъдещето ти, Европа? Мишленце, казали сме, че за работата ми няма да говорим. Мишленце. Опитно мишленце на извратеният ти експеримент. Сега! Сърдиш ли ми се? Как може да ти се сърди? Аз те обичам толкова много. Просто съм казал, че няма да търпя повече истерии. Кой знае кое е по-добре за теб? Аз? Или ти? Ти. Точно така. Дай шепичка. Утре, татко, ще обърна внимание на нашия скъп гост. А след това ще си бъдем заедно. А сега искам да се пренесеш на нашата пухкаво бяло облаче. Дай ми водичката. На първата дишаш, на втората издишаш. На първата дишаш, на втората издишваш.
Аз готвих. Ти ще оправиш масата. Професоре! Професор Китов! Забравихте си подаръка, професоре! Подаръка! Професоре, не искате ли все пак да пробвате брендито? Домашното бренди на баба. 12 билки. Специално за вас правен. Знам, че Йон пие, но вие задължително трябва да го опитате. Още сега. Или моля те, внимавай. Не се притеснявайте, професоре. През нощта виждам почти всичко. Искам да използвам случая, че сме само двамата, така да се каже, по-мъжки, да ви благодаря за всичко, което правите за Йоана. Тя означава много за мен. Знаете ли, когато родителите починаха, нещо в нея се счупи. Всички тези наркотици, ужасните мъжища, които влачеше в къщата, това е възмутително просто. Не знаех как да й помогна. Тя даже не искаше да се къпем голи в реката. Манекенската й кариера следях по телевизията, по вестниците, че била едва ли не на повикване. Как ни ги е срам изродите да пише такива неща? Искаш ли да сменим темата? По-добре. Знаете ли как само страдах, професоре? Но вие направихте невъзможното. Спасихте я и извадихте от калта и тя сега е почтена жена. Спасихте, но всъщност, професор Китов, вие спасихте два живота. Разбирате ли ме? Не, Или трябва да изтире. Моля се, внимавай! Ще се ударим! Къде е пътят? Внимавай! Или ще ни убиеш? Не се притеснявайте. Подаръкът е невредим, професоре. Слез от колата. Моля? Слез от колата аз ще карам. Няма нужда, професор Китов. Чакай. Полиция. Gentilissimo, buonasera. Prego, arrivederci. Professore, buonasera! Professore, sono arrivato! Professore? Professore! La casa è stata costruita da mio padre. Sia come casa per le vacanze di famiglia, sia come rifugio di caccia personale. Come capisce da solo, da tutti i fucili e gli animali, lui era un cacciatore appassionato. Sono Giovanna, la moglie del professor Kitov. Ha dovuto lasciare la casa per un imprevisto. Caro Giovanna, è un vero cavaliere. Cavaliere più affascinante che abbia mai visto. Ho sempre venerato l'ingegno imminente del professor Kitov, ma non avrei mai immaginato che una perla come lei fosse sua moglie. Lei è troppo gentile. No, non sono gentile. Sono sorpreso. Come mai lei parla così bene l'italiano? Infatti io sono cresciuta a Roma. Mio padre era diplomatico in Vaticano e ho vissuto in Bulgaria solo in estate.
soprattutto qui dove siamo ora. La mia infanzia è stata completamente ordinaria fra questa casa e il collegio Santa Cecilia. Santa Cecilia? La scuola femminile della principessa Mafalda dove nemmeno io riesco a iscrivere mia figlia? Suppongo. Qualcosa da bere? Sì, certo, grazie. Un ottimo posto, con molte ragazze simpatiche. Ivanka Trump era un po' presuntuosa, ma con Catherine Blair ci scriviamo ancora oggi. Possibile conoscere il nome di vostro padre? Assurdo. Come potete sapere di Vladimir Vassiliev? Un funzionario culturale insignificante. Mi sta prendendo in giro? Suo padre, il generale Vassiliev? Il succhiasangue di Kabul e l'ideologo di Lupi Grigi? Non capisco nemmeno di cosa sto parlando. Allora, mia cara, bella che sei, non c'è neanche bisogno. Sono grato al destino che abbia fatto partire suo marito e ci abbia lasciato qui soli. Io e la figlia divina del generale Vassiliev. Bene. Vado a vedere la scena. Vi lascio un po' di tempo. Grazie, faccia presto. Спирането тук е забранено. Документ е за проверка. Свидетелство за управление, гражданска и преглед. Господа, тук има някакво недоразумение. Аз съм евродепутат. Имам и карта. Колежке, този младеж дали въобще ни вижда? Много ли е смешно? Простаци такива. Илия. Обиден униформен. Опасно шофиране, неправилно спиране. Колежке, как мислите, Темида, дали ще оправдае той е безнадежден шофьор? Колега, така като гледам, точно този Темида би го оправдава. Защо? И двамата членуват в Съюза на слепите. Не му обръщайте внимание, професоре, стигнал съм за стъпите им шеги от малък. А ти ги познаваш така ли? Много ли е смешно? Уви, да. По-големи веселяк е баща ми. Взел като до него сестра ми. Професоре, извинявам се, ако сме ви притеснили. Сержант Петров. Професоре, имам една мечта. И тя е да се влее в редиците на Европейската либерал-консервативна партия. Има ли някакъв шанс тази работа да стане? Професоре, извинявайте. Кметът ни предложи да ви ескортираме до някаква много важна среща, ама не знаехме, че брат ми ще кара. Затова се пошегувахме. Татко, може ли вече да тръгваме? Значи, слушай внимателно. Следваш синята светлина и не удряш пешеходци в населено място. Престанете, никога не съм правил происшествие. Да, защото не си го видял. Не знаеш, че имаш родени полицаи. Как мислите, че ми дадоха книжка? Lorenzo, cosa pensi di fare? Niente di male, giuro sulla madre di San Pietro. Voglio solo che ci godiamo al massimo la serata del nostro incontro. Domani tornerà tuo marito e parleremo solo di politica. Una vera noia. Ma adesso possiamo essere una donna e un uomo che si vogliono soltanto divertire. Гористата местност, през която трябва да мине лифтът, голяма част от дърветата в нея са проядени от короят. Какво означава това? Че точно тази голяма част от дърветата трябва да бъде унищожена, за да запазим гората за нейното бъдеще. Изключително съм щастлива, че днес с нас, за да ни подкрепи в тази кауза, е министър Карастоянов, а за да ни представи пред Европа и света един голям приятел на българската планина.
евродепутатът и разбира се председателят на фондация Алпийски Балкани, господин Бранимир Китов. Господин Китов? La strada per il paradiso si trova qui davanti a me. Una eccellente qualità peruviana. Tu non capisci. Il problema non è che non mi piacciono le droghe, ma è che mi piacciono troppo. Giovanna, è bello e la vita è troppo breve per rinunciare alla bellezza. Soltanto una striscia e ti prometto che diventeremo Monaco e Monaco. Ci vuole una musica molto più vivace. Само една линия. Musica maestro! Здравейте отново, дами и господа. В студиото ни вече е известният психиатър, богослов, министър в 2 служебни правителства, а вече и депутат в Европейския парламент, професор Бранимир Китов. И така, любовта ли ще спаси Европа, професор Китов? С риск да изглеждам като непоправим романтик пред зрителите ви, Така. ще кажа, че аз виждам любовта навсякъде около себе си. Навсякъде. Да. Красиви думи, романтика. Но какво общо имат те с политиката? В мой личен план аз намирам любовта си към България като първична цел. България е моята малка родина. Европа, от друга страна, е моята голяма родина. И докато не се научим да обичаме едновременно, но и по-отделно малката и голямата си родина, няма да можем да се справим с тежките времена, които идват. Трябва да се научим да ценим голямата и малката родина. Защото Европа, това е едно много голямо семейство. Европа е мястото на абстрахираната заедност. Намеквате за Европа на родините, концепция, която беше представена миналата седмица в Брюксел, получи добри думи, дори от оттеглящия се лидер на либерал-консерваторите Лоренцо Канелони. В същото време обаче бивши италиански премиер посочва или намекна, че предпочита за свой наследник унгареца Гюла Андраши. Това не прави ли шансовете ви за поста много малки? Ще видим. Естествено, аз няма да се намесвам в неговото решение, но аз вярвам, че на срещата, която предстои съвсем скоро, ние отново ще обмислим бъдещите планове на ТЕЛК. И смятам, че все пак неговия избор ще бъде в полза на България. Насочихме вниманието към тези изключително интересни политически новини. Затова продължаваме именно на тема Лоренцо Канелони. Кой е той? Магнетичен, спорен. Той оглавява партията Андиамо Бамбини, която в пълен разрез с социологическите прогнози печели изборите в Италия през... Вижте.
Йоана! Йоана! Знам, че си вътре. Здравей, бейби. Абе, как за 10 години нищо не промених се в тая къща, бе? Разкарай се преди Бранимир да се е върнал. Бранимир? Да. Аз за него съм дошъл. Нека да се връща. Между другото, той знае ли, че горе при тебе има друг мъж? Ти си ни следил. Ще извикам полиция. Много си напрегната, бейби. Успокой се малко. Пиеш си хапчетата. Защото ако са ти свършили, батко Марио може да се погрижи за тебе. Носи ти всичко, което обичаш. Колумбийско бело от майката, кристалчета, после малко холандец, да регулираме асансьорчета. Отдавна не употребявам наркотици. Боже! Не употребявам наркотици, тъй като съм порядъчната съпруга на великия евродепутат. От кога всички курви станахте такива светици, бе? Това Фейсбук тотално ви побърка. Марио, не знам за какво си дошъл, но просто се разкарай. Моля те. Ти верно ли му сложи рога на твоя? Ти каква мръсница се оказа? Добре, че вече не си мой проблем. Съжалявам, бейбе, но никъде не отивам преди да говоря с професора. Какво искаш? Признавам, закъсал съм го малко. Няма нищо срамно, на всеки случай. Дошъл съм за едни къси пари. Тоест, не са толкова къси, но според теб, колко струва една успешна политическа кариера? Ти ми се заклей. Така е, заклех се. Ама бива ли тая красота да я оставим скрита от света, а? Чакай, имам още нещо за тебе. Е, тук много добре се виждаш на този план. Разкарай го. Тук съм аз, тук си ти, тук пак си ти. Тук не дей гледай, не ми е много стало, от белото. Тук пак си ти и така нататък. Та си мисля, разсъждавах дълго време. Какъв е той евродепутат? Той е спасител на Европа, де му прави такива мръсоти. Изрод. Не. Инвеститор. Инвестирам в нашето политическо, европейско светло бъдеще. Беби, не познаваш Бранимир. Не знаеш на какво е способен. Моля те, тръгвай си. И как да не го познавам? Я виж какви неща сме споделяли заедно. Ние занеси продуктите в лятната кухня. Маринова и пресенцето за първи път ще след това ми кажи като си готов. Да, професоре, само да не си забравите подарък.
Бренди, отличната ми колекция. Специално за вас. Да, със сигурност всичко е наред. Здрасти, професор. Къде е? Какво прави това нещо тук? Много ме разочароваш, Йоанна. Трябва да ти кажа нещо. Не кради нищо. Мишленце, какво е това? Канелони. Благодаря ти. И какво му е? Не знам. Според мен е получил инфаркт. И защо, Мишленце, бивши премиер на Италия получил инфаркт и лежи гол в спалнята ми? Не си спомням. Според мен снощи малко много предруса. Предруса. Не бях чул тази дума толкова дълго време. Знаеш ли, Мишленце, ако не познавах запушените коридори на мозъка ти, щях да си помисля, че си измислила съвършения план за унищожението. Бивш любовник, труп, естествено наркотици. Не е ли съвършено? Предполагам. Предполагам, колобръсна! Извинявай. Съжалявам, знаеш, че не го мисля. Дай ръка. Съжалявам. Съжалявам, Мишленце. Съжалявам. Трябваше да те оставам сама. Аз съм виновен. Татко ще оправи всичко. А сега ще му помогнеш. Ще принесем трупа на леглото и ти ще го облечеш. Ти хвани краката.
Заповядайте, Марио, седнете. Марио, на какво сте този път? Мефедрон или екстази? Професор, ако обичате, спестете ми лекциите по психоанализа. Слушал съм ги достатъчно. Не сте ми първия, нито ще сте ми последния психиатър в живота. Марио, вие сте много интересен случай. И с удоволствие бих ви помогнал, но в момента имам по-важна работа. Затова ще ви помоля да си тръгнете. Ще си тръгна, професора. Даже с удоволствие ще напусна вашето здраво семейно гнездо. В момента, в който ми гарантирате, че ще получа от вас едни 100 000 евро. Може и по банка. Марио, последния път ви предупредих какво ще се случи, ако отново посегнете на семейството ми. Вярвате ли, че съм се шегувал? Професоре, последния път си беше за последния път. Тогава парите ми трябваха, защото възнамерях да инвестирам в филмовата индустрия. Само че главната актриса се влюби в режисьора и избягаха и филма се провали. Аз вина нямам. Не, нямам време да слушам цирка. Това, което се опитвам да ви обясня, професоре, е, че ситуацията коренно се промени. 100 000 евро. В противен случай, сладкият задник на малката ти женичка ще лъсне по всички вестници от тук до шибания Брюксел. Не ми се гледат фалшификати. Фалшификати ли? Фалшификати? Това ли е фалшификат, евродепутатче? А? Не, виж, какво сладко до пенти. Хубаво върти тази женичка, а? Марио, напусни къщата ми веднага. Започна ли вече да схващаш какво всъщност се случва тук, професорче? Животът ти е в ръчичките на Марио от трепката. Слушай ме сега, професорче, много внимателно. Ще ми даваш колкото пари искам и когато поискам. Ясен ли съм? Ако трябваше ми целуваш краката. Ти го уби. Нищо му няма. Най-много комоция. Какво ще правим? Сега мисля.
След малко ще си по-добре. Какво би направил посредственият интелект в тази ситуация? Ще извика полиция. А това ще унищожи кариера, градена с десетилетия. Естествено, органите на реда трябва да дойдат. Но не и преди пионките да са наредени правилно на шахматната дъска. Какво трябва да видят органите? Грозното минало, от което гениалният политик, психиатър професор Китов отклонява миличката си съпруга. Се завръща като мрачен буреносен облак. Бившият приятел на Йоанна, Марио Т., известна в криминалните среди като Тарантулата, прониква дрогиран в планинската вила на семейство Китови, за да търси възмездие. За съжаление, точно в този момент професор Китов е на среща с избиратели, което може да се потвърди от десетки свидетели. Госпожа Китова е сама със семейния гост, бивши премиер на Италия Лоренцо Канелони, дошъл специално да подкрепи професор Китов за лидер на партията на европейските либерал-консерватори. Марио Тарантулата прави опит да отвлече госпожа Китова, но като известен защитник на семейните ценности, Канелони се изправя срещу агресора, зашеметявайки го за кратко посредством статуетка на папа Урбан II, ако не се лъжа, или просто посредством удар по главата. Ови, сърцето на големия европейски държавник не издържа на напрежението. И точно в този момент спира да бие. Но кой да подозира, че това съвсем не е финала на трагедията? Тарантулата се съвзема и изпаднал в паника, взима пушка от ловната колекция на дома, за да довърши пъкленото си дело. Събирайки последните си сили, госпожа Йоанна Китова прави отчаян опит да изтръгне оръжието от ръцете на злодея. Двамата се сборичкват и неволно се произвежда изстрел. Оказва се, че куршумът е поразил смъртоносно Марио Тарантулата в сърцето. Или по-скоро е минал през главата. През мандибулата, познат още като корпус мандибуле. Мишленце, трябва да гледаш внимателно и да запомниш всеки детайл. Не отваряй на никого. Професор Китов! Професор Китов! Професоре!
Професор Китов! Йоана! Професоре! Не издържам повече. Коляното! Върти ме коляното, здравей, Йоана! Професора каза да дойде, когато съм готов. Илия, не Не издържам повече. Не издържам цяла нощ. Ме въртяло коляното. Не съм мигнал. Един илаш слагах. С лапа. Илия! Лапа от живовляк, ама не помага. Коляното ме върти. Цяла нощ, значи ще вали. Го знам. Една секунда само. Илия, моля те. Моля те. Една секунда само. Да поставя. Много те благодаря. Само си взема дъх. Изпуснали сте някакви снимки тук? От кръщенето му. Йоана? Този мъж свещеник ли беше? Да, Илия, моля те, тръгви, защото професора има много важно. Като каза професора? Нали за него готвя цяла сутрин? Значи, много е важно да се разберем какви са угодьовите. Храни малко, че кръстно си май. Значи, морковче всеки ден, за да виждаш като мен. Там поставих на масата. Много е важно, трябва да се разберем какво точно искам. Един вариант е яйца бе. Другия вариант, който съм обяснил, е... Професоре, трябва да ви попитам за... Илия, я виж в мазето. Мазето, да. Професоре! Професоре! Заключен е вратата. Много е горещо. Не виждам очилата. Помогни ми, моля те. Не виждам очилата. Не виждам. Това си ти, Йо. Да. Играеш си с мен, както някога. Помниш ли как си играхме на сляпа баба? Да, на гъди-гъди. Да. Много беше... Виж, Йо, вече не сме деца и не искам професора да ни вижда в такава поза. Да. Освен това, аз съм по-зрели от двама и знам кога е премината границата на богоприличието. Да. Иначе ти благодаря. Извинявай, аз... Дали намери очилата? Да, ето ги. Да, Заповядай, да. Йо, само... Професора, нали не ми е сърдит нещо? Напоследък нещо ме избягва и се притеснявам. Професор толкова те обича. Наистина. Да, виж, той просто е много напрегнат заради изборите и пътуванията. Разбирам. Ето го, професор. Здравейте, професоре. Здравей, Илия. Изглеждате уморен. Имах много тежък разговор. Тази кружка изгорява, трябва да смениш. Да, отивам. Не сега. Добре. Искам да ви попитам, играете ли канасата? Играя, да. Стига си викал! Няма кой да те чуе. Йоана, не знам какво става тук, но ако не ме развържеш веднага... Какво? Ще изкараш още снимки. Ти се радвай, че още си жив. Йоана, моля ти се, огледай се наоколо. Нещо става в тая къща, което и двамата не разбираме. Огледай се, моля ти се. Стоя вързан до полугол чужденец с ерекция. Професора обикаля из къщата и се държи като някакъв луд. Моля ти се, осъзнай се. Не мога да ти слушам глупостите повече. Чакай! Йоана, чакай! Я ти видя очите? На какво си в момента, а? Какво взимаш в момента? Успокоителни на билкова основа. Успокоителни на билкова основа? И кой ти му каза това нещо? Професора ли? Виж, моето момиче, аз може да не разбирам нищо в този живот, обаче в наркотиците съм спец, знаеш много добре. Ти си на кетамини.
Моля? На кетамин. Взимаш кетамин. Конска упойка. Професора те лекува с конска упойка. По същия начин ме лекуваше при 20 години в психиатрията на 4-ти километър. Бяха най-хубавите години в живота ми. Йоанна, огледай се наоколо! Огледай се! Виж какво става! Ти си жертва на един болен мозък, който използва всички ни в някаква странна престъпна схема! Моля ти се, отвържи и да отидем заедно в полицията и да им обясним, преди да е станало прекалено късно. Лъжеш. Не те лъжа. Кълна ти се! Проблема, Марио, е, че не вярвам на нито една твоя дума. Ти си крадец и лъжец. Нещастник. Отдавна приключих с теб. Яйца, Бенедикт. Чудесен избор за предястие. Освен това, много се радвам, че видяхте пресенцето. Хрупкаво отвън, вкусно и сочно отвътре. Разбира се, не мога да остана, както вие казахте, но аз нищо не разбирам политика, пък не ми трябва. Важното е госта да остане доволен. После ще разправят. И, професоре, най-важното. Подарък. Благодаря ти. Бренди 12 годишно, отличната колекция специално за вас. Даже още сега отивате и пробват. Да. Една чашка. Непременно. За мен, да. Благодаря ти. Сте ви казали за мотора? Кой е мотор? Как? Онзи, който сте паркирали отзад зад пейката. Много лошо място за паркиране, между другото. Вали, иглички, смола, капе. Ще го премести. Скоро ще го взех. Нова страст. Чудесно. Чудесно звучи. Ами как всъщност, как дойдохте? Смисъл? Кой кара колата? Жена ми караше колата, аз карах мотор. Има книжка. Да. Отида да поздравя. Не, сега не е удобно, наистина. Обича се. Да, точно така. Значи, вие сте взели книжката, пък тя кара колата. Не, как беше? Тя си взе книжката, за да мога да карам мотора. А вие нямате книжка за мотор? Ами как карахте колата? Не така, как карахте мотор? Илия, жена ми взе книжка, за да мога аз да карам мотора. Точно така. А тя няма за мотор книжка? Не, тя си взе за кола. Точно така, да. Брендито? Непременно. Една чашка? Непременно. Илия, приятна вечер. Благодаря много, професор. Всичко хубаво. За мен е чест. Не се разстрои всичко. За мен е чест, професор. И за мен. Благодаря ви. Знаеш, че те обичам. Като баща. Айде. С Богом, професор. Всичко хубаво. Скоро. Всичко наред ли го? Добре, няма никакво значение. Мотора на Марио е паркиран. Вероятната кухня и слепият ти приятел го е видял. И сега трябва да измисли нова история. Само, че ще е по-сложно. Моля те да извикаме полиция. Полиция. Моля, че да извикаме полиция. Господин полицай, но съм много глупа и не съм си взела хапченцата. Не искам да съсипя кариерата на съпруга ми, която е градена за десетилетия. Ти що си изпушка? Бранимире, сладко. Тихо. Тая гадна птица. Нямам нужда от захар, за да мисля. Тази ситуация изисква разум. След среща с избиратели, професор Китов се завръща във вилата си, където го очаква вярната му съпруга Йоанна и най-близкият му съратник в Европейския парламент Лоренцо Каналори. Опитното око
на психиатъра забелязва неидентифицирано превозно средство тип мотор, паркирано до лятната кухня. Това изостря сетивата на професора, което, за съжаление, не е достатъчно, за да може той да предотврати трагедията, която предстои. След дълъг разговор, в който Канелони се отказва от лидерството си в ТЕЛК, в полза на професор Китов, тримата сядат на празничен обяд. В този момент, обзет от ревност и вероятно другиран, в къщата нахлува Марията. Бивш годеник на госпожа Китова, познат в криминалните среди като Тарантулата. Готов за убийство, Тарантулата напада професор Китов с хладното си оръжие. Като по чудо, острието влиза точно под плаващото ребро, без да нарани жизненно важен орган. Ти си луд. Аз съм психиатър, как може да съм луд? За съжаление, точно в този момент професор Китов губи съзнание, но в стаята има друг, не по-малко достоен мъж. Бившият премиер на Италия Лоренцо Канелони, който успява да удари злосторника с статуетка на не знам кой си папа. Сърцето на големи европейски държавник обаче не издържа на цялото това напрежение и спира. Госпожа Китова взима пушка от ловната колекция на вилата и застрелва смъртоносно натратника. Едва свестил се, професор Китов споделя първо на жена си, а после пред журналисти, че счита за свой личен дълг да продължи великото дело на своя най-добър приятел Лоренцо Канелони и му посвещава от цялото си сърце и душа предизборната си кампания с лозунга Европа на обединените родини, Европа на вечно живите приятели! Не пропускаш ли нещо? Абсурд. Как тогава ще обясниш разминаването в часа на смъртта между Канелони и Марио? Браво. Значи все пак има разум в тази красива главичка. Само че татко е помислил за това. Няма експертиза, която да докаже кой кога е умрял след пожар. Пожар? Мишленце. Ще бъдеш ли заедно с татко до края? Да.
кажеш. Ти ще го застреляш. Кой те застреля? Не кой. А какво? Това не е човешко създание. Това е кърлеж. Ако не буйстваш, татко ще те възнагради. Този човек те нападна, така че това е самозащита. Нали искаш да стигнеш с мен до края? Той иска да унищожи теб. Мен. И цялото ми бъдеще. Това не е човешко същество. Това е кърлеж, което може да говори. Всъщност в момента не може. Той иска само да смучи от кръвта ми. Така че го смачкай. Виждам те. Точно сега трябва да си силна. Виждам те. Покажи, че си млада, уверена жена, която сама ще определя живота си. Живот без кърлежи. Това е последният етап от терапията ти. Сега ще се брои от 3 до 1. Ти ще стреляш. И ще си свободна. 3, 2, 1. Жалко. Много ми се искаше да не стане така. Искаше ми се да имаме здраво семейство, в което всеки си има отговорности. Вместо това ми остави един единствен вариант за сценарий. Суматохата, случайен изстрел убива бегащата съпруга на професор Китов. Спокойно.
не се плаши. Аз толкова много те обичам. Илия! Илия! Мария, знаеш ли, не трябваше да става така. Цялата тази кръв. Това насилие. Толкова е позорско.
Аз просто исках да заснема как стария мръсник Канони се другира. Сваля жена ми и прави секс с нея. Малката шаврантия си сваля гащичките всеки път, като надуши кокаин. Както най-вероятно много добре знаеш. После ще да му покажа записа и готово. Професор Китов е новият лидер на партията на европейските либерал-консерватори. Така простичко. По-човешки. Но за съжаление не се получи така заради вас. Статистите, които не можахте да си изиграете правилно ролите в този толкова красив сценарий. Нищо. Татко ще се справи. Сам. Както винаги. Марио, знаеш ли, ти всеки път попадаш на грешното място в грешното време. Но, знаеш ли, точно този път, освен че ще е забавно, ще има и полза от теб. Да живее Европа на вечно живите приятели. Здравей, Ян. Ти дойде. Не се тревожи, тук си на сигурно място. Илия. Остави ме да говоря. Чаках толкова дълго. Винаги съм знал, че един ден ще дойдеш при мен. Ще ме потърсиш. Съзнава колко е жесток света навън. И че само тук, в обетования свят на детството, те очаква единствения мъж, който някога наистина те е обичал. Знам колко ти е трудно да говориш с всички тези чувства, които напират отвътре и не ти дават да си поемеш. И с мен е така. Милион пъти съм си представил този момент. Но дори не съм помислил, че може да е още по-хубаво. Ела. Браво. Та-да! Уличия. Обещавам, няма да гледам.
Представи си колко ще е прекрасен животът ни от тук нататък. Малка Йо. Ще те рисувам както някога, както преди. Ще си играем на гъди-гъди, на сляпа баба. И никога повече няма да ти позволя да си тръгнеш от мен. Ще те пазя от всички. Дори от самата теб в името на собствената ти щастие. Готова ли си? Прегърни ме. И нека станем едно. Завинаги. Скъпи мои избиратели, скъпо мое единствено семейство, искам да ви благодаря от все сърце за подкрепата в този изключително тежък за мен момент. Един злодей уби всичките ми любими хора. Уби моята съпруга, Йоанна. Човекът, когото обича. Безкрайно много. Уби и моят приятел, Лоренцо Канелони. Политик от, бих казал, световна величина. Уби и Илия. Човекът, който се грижеше толкова много за мен. Тази трагедия не е само моя. Това е трагедия на цял един народ. Трагедия на цяла България, която десетилетия е грабена и убивана заради липса на държавност. И затова днес, пред гробовете на моите любими хора, аз издигам кандидатурата си за лидер на партията на европейските либерал-консерватори
за да продължа делото на моя приятел Лоренцо в името на моята родина България, в името на моята по-голяма родина Европа. Защото Европа е Европа на Обединените родини, Европа на вет. Това, колеги, е едно от най-отровните растения в природата. Олеандър. Или зукум. Използва се често в медицината. Но при правилна обработка и извличане на сока от листата му може да причини внезапна смърт. Отварата от олеандър е използвана за убийство още в древността, тъй като отровата не оставя никакви следи върху жертвата. Първите симптоми след отравяне с олеандър са остри болки в корема, гадене, световъртеж, в зависимост от количеството. Смъртта може да настъпи за броени минути. Да, професоре, само да не си забравите подарък. Бренди от личната ми колекция. Специално за вас. Подаръкът е невредим, професоре. Най-важното – подарък. Бренди 12 годишно от личната колекция. Специално за вас. Amici, chi ha fermato la musica? Giovanna, ma cosa sta succedendo qui? Abbiamo ballato, ci siamo tirati i vestiti e dopo. E adesso questo? Perché non ricordo più niente? Dobbiamo tornare qui, subito! Giovanna, mi devi una spiegazione. La casa ogni momento esploderà! Corri! Giovanna, mi puoi spiegare cosa che sta accadendo qui? È complicato. Quanto complicato vuoi che sia? Molto. Allora, iniziamo da capo. Ah, che sorpresa! Iniziamo con un brindisi. Aspetta.
Non importa. Evviva, alla nostra cara. J'ai eu la chance de te trouver sur ma route, car tu es celle que tous les jours je cherchais. Lorsque tu parles, ta voix chante, je l'écoute, et chaque fois elle me rappelle que je t'entendais. L'amour, c'est toi qui me le donne, en mettant du ciel bleu et 1000 étoiles dans mon cœur. Tu sais toujours mieux que personne me dire ce que je veux, car tu m'apportes le bonheur. L'amour, c'est toi et pas une autre. Quand je vois dans tes yeux tant de beaux rêves pour nous deux. Ma vie sans toi, ma vie la nôtre, ma vie ne serait rien si je te perdais en chemin. Je dis les phrases qui me passent par la tête. Je pourrais même te le dire pendant des heures. Comme s'envolent les paroles, je souhaite que tous les gars comme l'on garde un bouquet de fleurs. L'amour, c'est toi qui me le donne, en mettant du ciel bleu et 1000 étoiles dans mon cœur. Tu sais toujours mieux que personne me dire ce que je veux, car tu m'apportes le bonheur. L'amour, c'est toi et pas une autre. Quand je vois dans tes yeux tant de beaux rêves pour nous deux. Ma vie sans toi, ma vie la nôtre, ma vie ne serait rien si je te perdais en chemin.